По ден сте в Разград, свирите сега с Шуменската филхармония в откриващия концерт на творческия сезон. Какво ви кара да се завръщате в нашия североизточен небогат регион и с какъв сантимент го правите? Канят ме. Канят ме аз и да искам, без специална покана, как ще съм тук, но ние сме в творчески контакт с Шуменската филхармония, аз не искам да кажа вече колко години. На какъв етап я откривате сега и как тече комуникацията между вас и музикантите в оркестъра? Трябва да ви кажа, че всички до последния човек са ми приятели, аз съм проследил тяхното професионално развитие, както и те са ме проследили. Ние се познаваме в годините и за мен винаги огромно удоволствие, като идвам тук да музицирам с тях, според тях, както ми казват, и те са много така приятно доволни от нашите съвместни изяви. Оркестъра в момента е съставен от изключително опитни хора. Изключително ценни кадри, подчертавам, изключително ценни кадри. Какъв е балансът между опита и младостта, който притежава Държавния симфоничен оркестър в Шумен и спазва ли се той според разбиранията за симфоничното изкуство и интерпретацията в него? Не бива да забравяме, че тук ръководител е един изумителен професионалист, който е учил при когото трябва, при Арвид Янсонс и при останалите там светила. Ушев поддържа според възможностите, които му дава държавата, той поддържа оркестъра в едно оптимално състояние, обикновено. Около един млад колега има трима опитни и така се прави. Не бива да се подхожда по обратния начин, както подхождаха в Софийската филхармония. Около един опитен колега, трима-четирима неопитни. Просто няма същия ефект. Така че балансът е отдавна решен как се прави. Има си начин, не са възможни реформи, употребявам думата в иронично-саркастичен смисъл. Нямаме никаква необходимост от реформи, те са изключително опасни. Има си определени начини, по които се изгражда оркестър, те са утвърдени с вековете. Не можеш да правиш реформи, колкото и гениален да си. Реформите се случват естествено. Виждайки се в програмата на концерта, който ще поднесете на шуменска сцена, виждаме, че присъства концерт за пиано и оркестър номер 1 ми бемол мажор. Как се получава той с шуменски музиканти? Концертът от лист номер 1 Ес-дур е добре познат на шуменския оркестър. Една изключително важна подробност. Аз казах, че той е съчетание от изключително опитни, изключително качествени хора, изключително високо образовани и изключително високо надарени музиканти. С шуменския оркестър няма никакъв проблем да се свири който и да е концерт за пиано и оркестър по простата причина, че те имат опит. Един подмладен, изцяло подмладен оркестър няма опит. Той те първа го натрупва и там нещата, колкото и да е голям ентусиазма, опита си е опит. Насякъде по света или поне доскоро беше така, възрастта се уважаваше заради опита. Няма учител, който да ти даде практическия опит. Той би могъл да ти покаже гениални неща, но личният опит в живота всеки го придобива сам. Ето това липсва на младите кадри, колкото и да са млади, ентусиазирани, начетени, юпита и не знам какво. Така че балансът е да се подхожда изключително внимателно, особено в симфоничното дело. А оптимист ли сте, че посещаемостта на концертите ще се увеличи и в крайна сметка това симфонично изкуство ще получи и нужното финансиране чрез билетите и нужното внимание от страна на обществеността и публиката? Никъде в цивилизованите страни изкуството не се самофинансира. Това е антицивилизационен, някакъв грозен напън, който го слушаме от години. Изкуството няма как да се самофинансира, това е изключено. От друга страна, изкуството и културата са страшно полезни за обществото, защото всяко евро вложено в тях се връща поне тройно. И това не съм го казал аз.